Добре дошли отново в моят канал, аз съм Дени и в днешното видео ще правим първия ми бокс опенинг след дълго време. Започваме! Когато имаш безплатен мегабокс, защо да не го използваш? 4 неща. О, иконка на Пени. Определено тази иконка ще си я сложа. Защото хора... Само има... Ето стара иконка на Пени. Ето нова иконка на Пени. Еми да, хора, ще се видим в следващия акаунт. Ето ме отново в следващия акаунт. Ако ме питате, що говоря така, в момента ставам. Мегабокс. Да видим. 4 неща. О, иконка на Колт и Джеси. По-скоро на Джеси бих си сложил иконката. На Джеси, да. Имам нещо безплатно. Добре, ще се видим в следващия акаунт. Така, ето ни в следващия акаунт, където ще отворим Мегабокс. Мегабокс. 4 неща. Пак иконка на Пенито. Мисля тази задания слагам. Стар дроп. Рейър. Следващия акаунт. Ето ни хора отново в следващия акаунт, където ще отваряме отново Мегабокс. Това са новите мегабоксове, са хора просто ужасни. Нищо общо. По-скоро хора, те трябва да ги наричат стар дроп боксове. Сам, каквото и да си говорим, трябва да ги наричат стар дроп боксове. Пани са една уникална иконка на Поко, която ще си я сложа. Мисля хора, каквото и да си лъжам, това си е направо. Това не са мегабоксове, това си стар дроп боксове. Чао. Ще се видим в следващия акаунт. Ние отново в следващия акаунт. Тук хора съм с бая купи назад, защото Леон ми е назад. Хора, имам си един акаунт, който си игра с един герой и това ми е, и друго не правя. С тия 4 неща, вие нормални ли сте, бе? Суперсел. Отворих половината ми акаунт и отворих братче 4 неща. Ще се видим в следващия акаунт. Хора, ето ме в следващия акаунт. Казвам ви просто... Суперсел, това е момщина да я направиха. Мегабокс челендж. Това са 15 такива. Има Мегабокс Unlimited. Хора, този челендж го играем, не ме интересува, хора, ви удейсте. Този челендж го играем задължително. Защото това хора, знаете, че ние може да спечелиме 15 такива и на най-пълния ми акаунт ще игра, за да мога... Хора, това е много добре, бе, няма лъжа, това е много добре. Така ще спечелим безплатен мегабокс. Но няма значение, ще го пробваме този челендж после. Ще снимам пак видео. Хора, просто този акаунт беше още по-голямо разочарование. Това казва следващия. Хора, отчаявам се, тия мегабоксове нищо не дават. Хора, какво се случва в този бокс опенинг? Това е ужасно. Стига, бе. 4 неща, бе. Суперсел, вие нормални ли сте, бе? Хора, просто следващия акаунт, защото ще се ядосам. Почвам да се ядосвам. Много е лошо това. Силно тук, защото мегабокса. Не знам хора защо на този акаунт няма мегабокс, ама... Хора, ясно, челендж за мегабокс. Пак да дърпаме пари, естествено, но то няма какво кажа. Добре хора, този акаунт няма мегабокс. Следващия. Този хора вече задължително ще има мегабокс. Аз даже знам, защото даже и челенджа имам, хора, представете си. Им защото това нещо жестоко. Да е бъгнало ми е. Ти бъга. Суперсел не щеха да си оправят играта. Хора, моля ви, бе. Защо? What the fuck, хора, Суперсел, вие сте... Нямам думи, хора, бе, следващия акаунт. Хора, не искам да кажа, обаче тия мегабоксове трябва просто да ни ги отваряте. Ето. Аз отворих сумати мегабоксове и нищо не се падна.
Ей, 6 неща, най-накрая, братче. Барли скин. Браво, Суперсел. Браво, браво. Браво за простотията, която ми дадохте. Добре, айде следващия акаунт. Акаунта ми с 0 купи, но тук едва ли ще има. Да. Еми хора, тия акаунти ще ги пропуснем с 0 купи и ще насочваме към акаунтите, които имат. Последни два акаунта, хора, тъй като разбрах, че мегабоксовете, за да ги вземеш, трябва да имаш на 400 купи, така че това са последните два акаунта, които ще отворя. 7 неща. Скин Ел Примо. Това е готино. И после вече, хора, едва ли ще ми спае нещо. Ужасно е това. Това е ужасно. Следващия акаунт. Хора, време е за последния акаунт и да носи пара нещо готино, герой, нещо скин. Скин вече не искам, герой искам, хора. 3 неща. Хора, време е да вземем полука. Не отваряйте тези боксове. Те са безполезни. А тук иначе кое имаме? И тези герои, те не са никакви хора. Вкарам само един митик и той е бъс. И 3 епика. Така че хора, вземете си полука. Просто не отваряйте тези боксове. И от мен, чао!